И здравейте хора, аз съм Дес. И това е Нюкибе, ме ударя. И значи това ми е първият клип за този гейминг ченел, който предимно ще снимам на Майнкрафт. Предимно. И тук така, сега ще ви произведем малко в Dirtcraft. Само да кажа, серверът привет и няма да има IP в описанието. Я видим дали ще ви кажат хай. И значи тук това е най-новата ни къщичка, която направихме за 10 минути сигурно. Това трябва да оправим после, защото тук не е симетричен. Нещо парибахме малко, но какво искате да сме малко бързаци. Да. Направо да и такова надолу. Попиши фермите. И са. Мога малко да лаги, ама... Не е проблем. Казвам, че тук има някакви кръвуници. Се разхождат и това ни е шуекен гридинката. Абе, бая се го голяма, че няма сега да кажа целата. Ами 2 стака взема от нея. И повече. Да, и това ни е градинката за уит. Дори градинки нямаме, смисъл. Нямаме моркови. Оно бе, чакай, имам тика, ела. Готово. Да. Значи има и някакви плагини. Чай, той да го вкараме вътре. Не. Какво спише за плагини, бе? Има някакъв плагин. Затова ли искаш да кажеш? Да, ама какви бяха плагините? Напиши пъла, ако ти дава. Опа. Не ми се дава. Един е private, out me. Да, имаме и там за... Какво беше? Си локваме честовете. Да. Чай започне така от тук. Значи това ни е коридорчето. И тук станах по-много заребено. Като на лоби. И тук лоби се разделя на сам енчант и круга. То, че има някакви простоти. Така. Enchant Table. Това е Silk Touch 1, една кирка. Тази е Breaking 3 Efficiency 4. Ето тя. Чакай. Слогни е в честа, на мен ми трябва. Да, и слогнет. В него има Unbreaking 3 и още една повече Unbreaking 3 Efficiency 3. Да. И тук това нещо като често момче, това сме го оставили тук за Ender Chest. И така ни изглежда. Верихме 3 спаунера. Тук по-важните работи. Тук имаме някакви цветчета. Трябва да ви покажа диамантите. Ето 33 диаманта. Всъщност 38 диаманта. Така, тук малко дърво, което малко напревършено. Но това не е проблем, защото ще се губим. Сигурно. И тук няма те почти нищо. Да. Има кирки. Да, кирки бая да си направили. И тук отляво, тук малко тъмно трябва малко да посветиме, ама сега. Аз махнах торча. И тук ни е портал към Недъра тук ще сложим бревни работи. Малко по-късно. Още не е завършено. Да, таванът не е завършен. И да. Това е взето нещо друго ще правим. Спаунерчето покажи. Ама и то не е завършено. Ама спиме. Ако ни загасат сървъра. Виж го това прасе как се. Легнал си ми на леглото. Аз не знам кое е леглото ти. Трябва си ги внесем вътре в къщата. Да, явно няма да спим. Дай направо нататък, защото мога да загасят всеки момент сървъра. Нещо ми лаква тук. Не, почта ми лаква. Ефи спайко. Да не го показвам. Да не го показвам. Ето, ела да спиме. Да, смятаме да направим тук в средата на езерото някаква кула. Там по средата
са ни планове. Мисъл, ако искаш да ни го махаме това езеро, Да, по средата просто да издигнем някакво... да, и да направим някакъв мост. Ще видим. Да, на гейм няма лев. Хостър е гейм, който, значи, описанието сигурно ще го има... В описанието ще има линк към него, ако искате да му праща кандидатури, там нещо... Няма си спи, то се е видео. Аз тук казах, съм легнал Да, Да, ако искаш да направим една къща... легнал Идвай да лежиш. Аз лягам. И то всъщност в този епизод само искахме да ви покажем какво сме направили, че почвам да снимам тук поредичка ще правя. Развитие. Да, на мини игрички мога да такова развитие. И сигурно в другите епизоди вече ще почвам билдване и така. Все по-сериозни работи. И така. Нещо друго. За сега не, аз смятах да направим една къща обаче. Ако искаш малко да го завеждаме тук, да го преправим това нещо. Кое? Тази къща. Във втори епизод ще строим къщичка, ако искаш. Аз съм измислил това. Това не го чупи, че отдолу... Виж. Портала ли е долу? Да. Аз това го закрих така. Добре. Хайде да видим нещо да го заведем тази къщичка, ако искаш. С мен имам ли дърво? Не, отивам за дърво. Хайде, ще доставите му да развърде малко кравичките. Те го видя. Значи по принцип има още един човек в сървъра, ама сега го няма. Има още двама или трима, не знам. Значи единият е Зонекс, другия е Стаско. Би трябвало да има още един, обаче той не е влизал в сървъра въобще. И той, Зонекс, няма да може да влиза няколко дни. Иначе по принцип 5 човека сме си много редовни, така почти постоянно си играе, и там има още два. 4 човека влизаме всеки ден, защото двама не могат. Един му ще е бамнат. Добре. Мога кажете нещо в коментарите, ако има някой, който е гледал този клип. В коментарите нещо мога да кажете за това дупката, тази дупка. Дупката, тази дупка. Окей, аз го измислих как ще бъде. Чупа ги леглата, чули да знаеш, ни да умираш. Добре. Тук аз тази къщичка направих главно за да леглата ни. Да мога някъде си оставим леглата. Чакай, какво има в този част е тук? В кой? Някакви релси. Да, днеска имахме 5 диаманта, мисля, че и като майнвахме, събрахме доста. Чакай само си изправя. Мисля, че този холм стана добре. Да, Не, ял да видиш обзавеждането. Ще сложим вазички такива, когато вземем материали. Чакай, тук мисля, че има някъде клей. Ще взема. Лей така, не знам как да бъде другък си. Сега ще да вия. Аз нещо по завеждането, много не съм по завеждането, ама ще се постарая. Аз събера този клей тук да го изпеча малко. Добре, събрах един стак и 4. Значи ние в повече шугъркейн градина няма смисъл просто да я обираме повече. Значи сигурно в втори епизод нещо може или къщичка нещо да построим нещо. Че в трети или четвърти епизод там някъде ще направим тая кула, която обмисляме. Аз първо ще я направя в Survival, да видя как ще стане. Модено, дай. Качвай се горе да видиш как го заведох. Сега тук се изненадам.
Не стана много хубаво, но колкото можах. Не знам, и аз не мога да обзавеждам като хората. Абе, да, и се тая. И аз не мога да обзавеждам. Не, че мога да построя много хубаво, не, но да обзавеждам. Чай сега ще слушаме по една саксия. Да, какво друго да покажем? Ами то, освен за този епизод, това е в смисъл. Няма какво да се прави, показва в друг епизод фермичка и алабалато и ще има нещо да се прави. Да, тук вече сме превършили с това, което... Ние с тази дупка вече сме... Няма да правим нищо, поне сега отвънка. Аз в началото бях я изкопал първо, обаче после реших да я направя. Да я направим по-така, по-модерна. Я да видя особни цветя. Сигнал ли си? Аре. Всичко е жик така, ба. Ами, това стана добре. Не е лошо. И ела да видиш отвънка тук. Виж как го направих тук. Нещо, какви сте спайкове тук? Малко нямах такива спайкове. Какви спайкове. Мала ми FPS. FPS до. Добре, яла да ти дам нещо пред клипа. О, хля. Изяди ли го? Не, пълни са ми бутчетата. Аз мисля... Това ще е за този епизод, ще измислим нещо по-нататък за другите. Къде е прасето е? Аз го убих, омага. Добре хора, надявам се, нали да ви е харесало този епизод. Абонирайте се за мен, там харесвайте, коментирайте, всичко там, каквото искате правите семита. Важното е да го гледате и да го харесате и да го забонирате и да коментирате. Като друго да остана. Го е прасете, бе. Къде? Не го виждам. Тук има 150 прасета. Тук отгоре, бе. Много кръстиме. Какво ще го кръстим? Къде, бе? Бе, тук при къщата. Как ще го кръстим? The game. Точно. Къде, бе? Не мога видя, бе. Абе, ела тук, бе, виж ме. Ето го Тошко, Тошко, какво правиш? Чакай. Спря ли клипа? Не, чакай, да си измъкнеш. Чакай. Къде падна, бе? Гледай сега. Пред клипа Тошко ще загине. Тошко. И чао. Както се казва. Както се казва чао. Да, имах един приятел, само викаше. Както се казва чао. Както се казва здравейте. Както се казва здрасти. Чао. Добре, аре, чао.